просто така копира всичко. Да, тътижно му като ласа ми знае. Хайде, дайте. Не, мамо, така е грозно. Не, мамо, грозно е. Наистина, наистина, един ден, цял ден, но аз се легави с него така. Откъде да знам, че то просто ще копира. Не, мамо. Не, мамо. Това, знаеш колко е грозно? Ралица грозно е. Да, това е, мамо, сега. Да, в количката да слагам и почвам. И може да се заспинкаш, мамо. Да, да, да. Не, разбира се, мамо, че... Отиваме сега, ще спим към. Ралечка, ще спи, мамо. Да, мамо.